Значи естествено видях някакъв бъри и реших да го кача. Направих готини снимки към плажа, обаче тук е много забито и не се вижда нищо към морето надолу. А все пак там оня камък ще се качи, да видим. Май няма да има гледка. Тук до Никити сме на някакъв плаж. Тут тази гора, това не е планина, да има. Така да е. Май трябваше всякаква обувките. Има някаква гледка, бе. А надолу беше по-як. Въпреки че беше по-ниско. Тия животни, тия цикадите направо. Сега тук надолу се спускам към цивилизацията, обратно. А мен си ме влече дивото, нали съм си дивак. Сега като слезна ще видите надолу гледката. Става като цяло. Сега как беше плажа? Чакай, май ще се сета. Джипси ли беше? Нещо с... нещо такова. Къде минах? Сега тук като слезна има хубава гледка. Ето го плажа, бе. Ето го долу. Не е лошо. Тук водата. Кристално чиста. Това е. Ще хода. Малко се разхода, гледам, че вече става се топнеме малко. Така, чао от мене.